Бе се занимавам аз тук да ти разпалвам наргилета. Сега гасна просто на качета. Чиста работа. Искаш Габи го няма? Чисто, бе, чисто. Остави го за 2 минути сам и той докопа пръкосмокачката да си разпали наргилето. Не бе, чиста. Какъв човек си ти? Така да се струва. Здравейте! Ето ни отново. Ники тук си прави неговите шмекири. Аз чува по-ска негото наргиле пуска повече дима. Той вижте как ме лъже. Аз отидох додолу за малко и той гледа какво прави. Фанах го в крачка. Това е фанаха на цело пара. Какво става сега? Какво ще пушим? Гледам, приготвил си тук някакви работи. Бе, като гледам и ти, за тебе май съм приготвил тук нещо интересно. Да, като цяло гледам тази чашка, много ми харесва, може да си тръгна с нещо. Бе, тук от един гараж един брат руснак ни донесе тук едни наргилета, да ги пробваме. Вика, че ги е делал с салата да видим. Бе, като гледам, пак ти е взел паричките, това не е лошия. Георги. Май, за това говоря. Ето, виждате ли за какво говоря аз? Взима ни парите на всичките и оставаме доволни. Какъв човек е това? Доста интересни чашки, гледам, сме заредили. Да, ще трябва да ги обсъдим. Дай малко да попуша, какво съм изготвил. Чай и аз първо да пробвам. Я да видим тук сега какво става. Нещо май мога да си качил дифузиора. Ще трябва да има ремонт. Добре. Абе, тия всичките ли наргилета са с влаго? Всичките наргилета са от тази база. Здравейте! Отново, както виждате, днес имаме някакви новости, които ще ви представиме. Първо, Ники, може би ще трябва да представим това малко чудовище, което сме закупили. Това направо мога кажа, че първото малко наргиле, дето така са постарали да го направят. Толкова много елементи, иновации на едно място, доста добре. Най-добре според мен е, тъй като хората сигурно много искат да разберат компонентите, как е направено, как се пуши и главно ще се концентрираме върху него, а и върху другите работи. Да им покажем един близък план на всичките чаркуляции, от които е съставено това малко наргиле и да продължим с пушенето. Много добра идея. Нека да продължим към близкия кадър и после се върнем към пушенето. Очаквайте. И така, тук вече сме разглобили наргилето. Може да видите всяка една част, съставена от доста части. Така, нека започнем първо с чеймбъра, класически чеймбър, затворен чеймбър, само да не паднат топчетата, ще си сложа тук ръката. Ето така, може да го видите. Класически отвор, има 690 маркирано е, наргилето е 690 номер, VZ, както вече знаете. Това е тръбата, която влиза в вазата с регулируем дифузиор на 3 нива. Много лесно се дига и се сваля. Тази част също се разглавя. Тя е за да не пада дифузиора, когато сте го пуснали. Къса е тръбичката. Това е мини версията на наргилето, както вече споменахме. Това е чинийката. Чинийката е ръчна изработка също с логото на VZ. Ето, както виждате. Направена е така, защото се слага като немските наргилета. Слага се и се маха. Така, тук най-интересното от наргилето е, че има вграден ласт кетчър, за да може като пушите с тради чашки да се събира тук всичката мизерия и да не цапа водата. Това е много добре изработено. Като цяло сега искам да го сглобя, за да може да видите какво представлява наргилето. Вие вече го видяхте сглобено, но как се сглабя. Така, тази част е тук. Това се навива тук отгоре. С много дълги резби са наргилетата, понеже сега ще ви покажа като го сглобя, кои части могат да се сменят. Резбите са направени перфектно. Няма да лаг, няма забавяне, няма да се слага трудно и основната тръба се слага към чембъра. Също на много голяма резба. Така, сега от VZ са измислили
тези части да могат да се взаимозаменят с голямото, с малкото, а и също така вече са направили от поликарбонат други части, които могат да се слагат цветни части. Така, това се слага тук така и това е сглобения вид на наргилето. Както виждате, слага се на малки вазички. Това е цялото наргиле, много готино наргиле, пуши се супер. И сега продължаваме, за да го допушим и да коментираме още работи. И така, след близкия кадър на наргилето, в който го бяхме разглобили до кости, продължаваме с Ники да си пушкаме, а именно днес сме на семейство VZ наргилета и двете наргилета, това го знаете от предният ни клип. А това новото, сега научавате за него тепърва. Искам да коментирам само аз набързо чашката, която ползвам, а именно това е новата чашка на Облако с Хулиган. Хулиган? Да. Облако Хулиган, така се казва чашката. Тради чашка, много е нашумяла. Всеки, който разбира от наргилета, вече има по една такава. Като цяло в първия момент, в който я видях, ми изглеждаше малко лекичка и малко с тънки стени и не очаквах да държи добра температура, но в последствие, като я пушихме няколко пъти, разбрахме, че освен визия и много добре като пушене и като качество. Ами да, тя реално е на базата, правили се от Облако съвместно с Хулиган. Двете руски фирми са събрали на направят една чашка. Да, като цяло Облако има доста колаборации с Зомо, с Хулиган, сега с Душа, черните облакота, които те първо ще навлизат. Иновация като цяло е тази чашка, много по-различна от всички останали чашки на Облако. Да, мога да кажа, че тук са събрали на едно топлообмена и като цяло начина на пушене на Облако с визията на Хулиган. И така че доста добре се получило, много доста ефектно. Особено за да си правите снимки, да си качвате, да се фукате, е доста добра чашката. Да, сега ще пуша, Ники ще говори. Спирам малко да говоря. Спри. Това тук, ако се чуете какво е папагауля, чучулуля, какво е, това е доктор Чума, първ приятел на нашия приятел доктора Киро Ламбов, специален поздрав. Точно така. Фена на руските тютюни, той се е показал вече в коментарите. Да, тази чашка ни е предоставена именно от Арена Табако Шоп Пловдив, нашия приятел Яни. Като цяло чашката, освен че е ефектна и доста добре работи и размерите й са доста големи, много ефектна чашка, за някое по-така дървено наргиле е топ. Да, пък и за това малко наргиле с голяма чашка, пак готино се получава. И като на своите HMD-то отгоре, се че е дигнал температура. И направо мога да кажа, че ако излизаш тук през ноздрите му пушка, както на конг чашката, ще да е убиец, но все пак няма да искаме толкова много, защото е друг вид изработка. В следващата версия ще пиднат нещата. Ще им кажем, ще им напишем имейл. Ники, нещо друго, освен това, което вече казахме за наргилето, да кажеш, ти го пушиш за първи път. Ами аз го пуша за първи път, доста добро впечатление ми прави за малко наргиле. Доста по-различно се пуши от другите малки наргилета, които съм пушил. Дръпката е доста отворена. Визията му направо е брутална. Доста са постарали за изработката. Не знам, тук според мен не е ръчна изработка, като гледаме елементите. Пък и разбита в този клип от близко, където го направихме. Всичко според мен си е на машина тук вече. Да, само чинията може би е дялана, но няма да влизам в цяло, детайли. доста перфекционизъм е вложено в това наргиле да се направи, спрямо размерите си, които е. И се пуши доста добре. Да кажа само, че това, което мен ми направи лично впечатление е, че при другите малки наргилета много пъти има проблем, колкото и голям дифузор да имат, качват по-малко вода. А това няма. Точно, да. Пуши се като голямо наргиле, доста интересно. Дифузиора му от основната тръба пръска надолу. Да, това е на втора степен в момента сме го сложили. Има 3 степени, както вие вече видяхте. Цената му също не е за изпускане, като на голямо наргиле, също така около 560-70 лева с вазичката обикновената. Вече може да слага къстъм ваза, но ние нямаме пари за това, така че си го пушиме така. Върху мога. И така се пуши добре. Цяло и за пренасене е много добре. Най-важното в това наргиле, да споменеш, точно така. Граден млас кетчър има наргилето, не е необходимо да слагате подчинят допълнителен такъв, за да отсветя, това съответно, слага се, за да не се отсветява водата от самия табак, който се стича надолу във вазата.
върши работа, проверихме вече, събира се удобно. Перфектна работа. И също както пушите с такива фънели, знаете, че винаги пада по-малко пепел от въглените във вазата. Тук това също го обира и е много добре, по-малко се тровиш, един вид. Филтри. Да, забравихме да покажем и накрайника. Ники може да го покажеш. Идва също така с накрайник на VZ. Накрайника на VZ не е нещо особено, стандартен метален накрайник. Да. Тежък е. Тежък е, пуши се добре. Това е плюс към нергилето. Да. Ти като притежател на двата VZ-та, кой ти по-харесва да напуши? Ами като цяло за вкъщи този по-ми харесва, за носене този е по-добре. Коренно различна е дръпката, коренно различна е визията, но и двата според мен са на топ ниво. Топ руски наргилета може да обобщим. Според мен, което и от двете да вземете, няма да сбъркате. Доста добре се пушки двете. Да, видяхте вече как се разпалват с пръхосмокачката, най-удобно. Чиста работа. Няма с тия помпички да горят и да такова. Това направо Ники хвърля калбета. Да, направо даже и пепел от въглените си отива в пръхосмокачката. Няма пада по земята, чиста работа. Да, досмуквате ги малко, няма да ги тупате, нещо. Това е за мързеливци. Да, какво ще го разпаваш? Пърджа може да покажеш също така Ники, доста готин. Пърджа още веднъж. Има регулиране на пърджа? Не, няма регулиране, 4 топчета, които пускат нагоре, но тази метална част го изтласква надолу пушка и става доста ефектно. На мен лично много ми харесва. 5 топчета са вътре в пърджа и внимавайте, ако си купите такова и тръгнете да го сглабяте, защото като развиете тази част и обърнете чембъра, топчета отиват на където си искат. Лично аз 3 пъти съм ги гонил първия път, когато го сглабях. Да отиват на бинго. Да. Това наргиле в България все още го няма като комерциализирано, понеже е и доста трудно да се намери това наргиле. От Русия ни го достави нашия приятел Георги Касапов. Поздравяваме го от тук. За поръчки може да се обърнете към него спрямо нергилетата. Може да ви съдейства. Като цяло всичките VZ-ти са с ограничено количество. Но ако имате желание, може да си го намерите. Имате ли пари, стават нещата. Какво ще кажа за чашката? Чашката доста добре, аз нямам чашка, тази е на Ники, трябва да подчертая и я пуша за първи път, но като цяло доста ми харесва, бързо се нагрява и в същото време не прегрява, така да го нарека. Долу в коментарите искам да оставите мнението си спрямо двете наргилета, кое по-ви харесва на вас и кое бихте избрали вие за вашето лично ползване. И също така може да оставите коментар за чашката на Облако с Хулиган. Имате ли я, как пушите, какви табаци пушите в нея и кои най-добре се пушат в нея, за да може да пробваме и ние, както всеки път ви казваме. И също така за Доктор Дре, чашката, ако я имате, може да ни пратите някоя снимка в нашия инстаграм. Ние там я имаме качена, почти всичко качваме, знаете, може да ни следвате и там. Ами цяло е това. Знаете вече за Българската наргиле асоциация, на няколко пъти споменаваме. Сайта излиза. Посетете го, за да не отпуснете нещо интересно. Мисля да останем тук да си да пушим тия две наргиленца на братята руснаци. Вие през това време може да пробвате методите с пръхосмокачката, може да се допитате вече за наргилетата, ако искате. Време е, ако искате да си купите, знаете всичко за тях. И ако имате някакви допълнителни въпроси, в коментарите в YouTube ще ни зададете. Не забравяйте да се сабскрайбнете към канала ни, да лайкнете този клип и да го споделите, за да стигне до повече хора, да се разрастваме и да може да ви представяме още от тези хубави наргилета, чашки и консумативи. Останалите неща са в описанието на клипа. Това от нас сега. Чао, съвсем. Чао!